В емисията ще видите. Турция ще охранява въздушното ни пространство. Ще има ли ветроенергийни перки в морето? Александра Лукоянова от Черноморец-Бургас бе обявена за ветроходец на годината. Добър вечер на 29 януари. Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Правителството одобри меморандум за разбирателство между България и Турция за презгранични операции за охрана на въздушното пространство, съобщи през службата на Министерския съвет. През юни България изпрати искане до Атина гръцки изтребители да пазят въздушното ни пространство. Страната ни подаде искане чрез НАТО за тримесечно наблюдение на българското въздушно пространство в рамките на мисията на НАТО. През граничните операции за охрана на въздушното пространство се провеждат от дежурни изтребители на една държава във въздушното пространство на съседна държава, но основата на сключен меморандум за разбирателство между правителствата на двете страни членки на НАТО. България е подписала меморандуми за разбирателство и провежда такива през гранични операции по охрана на въздушното пространство с Румъния и Гърция, се казва в съобщението на Министерския съвет. В меморандума за разбирателство между правителството на България и Турция се определят правата, отговорностите и задълженията на страните, както и основните принципи, процедури и условия за провеждане на презгранични операции за охрана на въздушното пространство на двете държави. Парламентът прие на първо четене законопроекта за енергията от възобновяеми енергийни източници в морските пространства с гласовете на 112 депутата. Законата дава право на концесии на вятърни електроцентрали в Черно море за срок от 30 години с възможност за удължаване с още 5 години, т.е. 35. Според опозицията обаче, изграждането на ветрогенератори на дълбочина от 200-300 метра ще струва много скъпо и затова всеки инвеститор ще гледа да ги построи по-близо до брега, което ще унищожи економиката и туризма ни. Вносители на законопроекта за ветроенергийните източници в морето са от управляващото мнозинство – ППДБ, ГЕРБ СДС и ДПС. Опозицията, Възраждане, БСП и Итана не подкрепиха закона. Според тях той ще навреди на туризма и ще доведе до производството на скъпа електроенергия, която ще бъде неконкурентно способна. Борислав Гуцанов от БСП нарече закона чудовищен, който ще унищожи Българското море и туризма. Вие можете ли да седите на плажа и срещу вас да се върти перката за генериране на електричество, попита той управляващото мнозинство от ППДБ, ГЕРБ и ДПС. Община ето с мащабна строителна програма за 2024 година, която ще се реализира през следващите 12 месеца. Общината ще разполага с рекорден бюджет от 47 милиона лева. Макрорамката бе представена от кмета на града Васил Едрев и екипа му на обществено обсъждане. За ремонт на тротуари и подобряване на инфраструктурата в кварталите от периферията са предвидени 670 000 лева. 162 000 лева са за основна реконструкция на настилките на Централната улица Богориди. Предвидени са и средства за обновяването на улица Арда, улица Христо Кърджилов, улица Димитър Благоев, улица Даме Груев, улица Зюмбил, ще бъде направен основен ремонт на улиците Васила Прилов, Ченгелиеви, доктор Павлов, Неофитрилски, Милко Палузов, Паиси, Христоботев и много други. Заложено е и обновяването на улиците в малките населени места в село Поляново, Пещерско, Малка Поляна. За местни дейности в размер на 17 682 233 а приходите за държавни дейности 29 милиона 367 792 лева. Община продължава политиката за подобряване на средствата на живот за младите. Градът действително се превръща в все по-привлекателно място и все повече семейства го избират за свой дом. Тази година ще бъдат направени пет нови детски площадки. Заложени са и средства за зоопарка в парк Славеева река: 350 000 лева, както и проектиране на нов модерен общински пазар, който ще бъде изграден над реката. За здравеопазване ще бъдат вложени 160 000 лева за ремонт на покрива на инфекциозното отделение на Ембал Айтус и 300 000 лева за компютърен томограф Скенер за нуждите на болницата. Предстои сключване на договор и с регионалното министерство за още 15 милиона лева. Добавя к на града Васил Едрев. Инфлацията у нас остава висока, което е предпоставка за затягане на кредитите и недобро развитие на имотния пазар и економиката ни. Това показва последната статистика на Българската народна банка. Инфлацията у нас остава висока, а темпът, с който се забавя, е недостатъчен, за да се покрият критериите за приемане на България в еврозоната. Това смятат специалистите от Българска народна банка. Средногодишната инфлация у нас е 8,6%, а за да влезем в еврозоната трябва да бъде под 4,4%. В същото време, според статистиката на БНБ, само за последния месец от годината банките са раздали нови 407 милиона лева и потечни кредити. Средният темп на забавяне на инфлацията в момента е 0,2% пункта. И при запазване на тази тенденция, България не би могла да приеме еврото след година. Все по-трудният и беден живот на хората са причина за отключващата се в тях агресия, която все по-често има фатални последици предупреждават психолози. В резултат криминалната статистика сочи е рязък скок в броя на убийствата у нас. Трудният и все по-беден живот на хората води до голямата агресия, която те изпитват ежедневно. Тя пък води до скок в броя на убийствата през последните месеци в страната. Това коментират криминалните специалисти. Те споделят, че общата картина е много тъмна. Всяко едно от убийствата, направени през последните месеци, се бележи с безпримерна жестокост. Включително и случая с убития Пейопеев, който е живел пред смъртна агония. Криминалистите наблягат на това, че трябва да се възстанови моралът в семействата и децата да бъдат възпитавани в това. Международният съд на ООН е нареди на Израел да предприеме спешни мерки за да позволи на хуманитарната помощ да влезе в ивицата Газа и да предотврати геноцид на палестинците. Съдът обаче не нареди на Израел да спре военната си интервенция и да изтегли от блокираната палестинска територия войските си. Южна Африка заведе дело обвиняващо Израел в геноцидни намерения в Газа в международния съд на 29 декември в отговор на нарастващия брой цивилни жертви в обсадения палестински анклав. Военната атака на Израел в Ивицата Газа причини многобройни жертви и големи щети на домове и инфраструктура, заяви Джоан Донахю, председател на Международния съд на ООН. Израел трябва да предприеме всички необходими мерки, за да предотврати всички действия, които попадат в обхвата на Конвенцията за геноцид, каза Джоан Донахю. Александра Лукоянова от Яхт Клуб Черноморец Бургас бе обявена за ветроходец на годината за 2023 година на Българска федерация по ветроходство. Наградата си Лукоянова получи от президента на Българската ветроходна федерация Росен Марангозов на изключително приятна церемония в Помори, организирана с подкрепата на Община Помори. Подгласници на носителката на Юрокап трофи в клас ILCA 6 на Европейската класна асоциация са Виктор Станоев от ях клуб Свети Николай София, Никол Бургазлиева от ях клуб Циклон Поморие, Штерион Дейлов, клуб Циклон Поморие, Ая Касабова, клуб Академик София и Мариан Шангов, ях клуб Порт Бургас. Наградата си Лукоянова получи от президента на Българската федерация по ветроходство Росен Марангозов на изключително приятна церемония в Поморие, организирана с подкрепата на Община Поморие, Министерство на младеща и спорта и спонсори Гости на церемонията бяха областният управител на Бургаска област Пламен Янев, кметът на Поморие Иван Алексиев, общински съветници, десетки състезатели, треньори и деятели на ветроходния спорт. На церемонията бяха отличени всички шампиони по класове и възрастови групи от държавните първенства. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.